Здравейте! В днешното видео ще рисувам само единствено с материали от тези. Където има всичко измежду домашни потреби, коледни украси, включително и голяма секция с арт материали, но не е специализиран магазин за арт материали и честно казано обожавам такива магазини, защото има много интересни находки, които между другото общо ми излезнаха по-малко от 20 лева и ще съставя цяла картина само единствено с тях, за да ви покажа за пореден път, че не са ви необходими скъпи арт материали, за да правите хубаво изкуство. Започваме с алкохолни маркери, които са 6 броя за цената от 3 лева. Едно време, когато за първ път разбрах за алкохолните маркери, супер много исках да ги пробвам, бяха налични само една марка алкохолни маркери, които са Копик, най-известните, и те струват 6 лева за бройката. Вие представяте ли си? Тук може да вземете 12 за 6 лева. Естествено не са с четка, но сега ще ги тестваме, ще използвам само единствено цветовете, които са тук налични естествено. Продължаваме с металически маркери. Имам подобно видео снимано за рисуване с материали от левчето. Там също си взех металически маркери. Сега ще видим дали тези са по-добри. Металическите маркери са супер пигментирани и наситени. Единственото, което е, че са на водна база, съответно разяждат хартията, ако прекалите с слоеве. Продължаваме с тънкописци, които са на цената от 6 лева, което е уникално, защото тънкописец един в слънчоглед струва към 3 лева единия и тук има всякакво разнообразие и градеж от дебелина на тънкописците, което е много готино. Това, което супер много ме зарадва, когато видях, което супер много ме мотивира да снимам това видео, е това скисниче, защото вътре има както бяла хартия, така и кафява хартия, на която никога не съм рисувала, винаги съм искала да пробвам да рисувам, така и черна хартия, на която всъщност не съм сигурна с какво по дяволите ще рисувам. Освен това, самата хартия е изключително дебела. Хора, тази хартия е като картон. Това е феноменално и този скисник струва 6 лева за 60 листа. Като всеки един съвременен художник, реших да се доверя на Pinterest за това какво да нарисувам, защото в конкретния ден не се чувствах особено креативна, но все пак ще пречупя картинката през моята призма. Просто да е нещо цветно и реших да е портрет, защото се чувствам доста уверена, рисувайки женски портрети. Имам даже 2 туториала в YouTube канала ми как процедирам, когато ги рисувам. Има определени пропорции, които следвам. Също така се опитвам да рисувам главно с прави линии и да рисувам някои линии по-дебели от други, за да се получи контраст и по-интересна картинката. Напишете ми дали искате и туториал за това как се рисува коса, но главно се опитвам да рисувам някои кичурчета отпред, други отзад, за да изглежда по-триизмерна и да групирам някои кичури коса, не да рисувам всяко едно косъмче по-отделно. Ето и как изглеждат самите маркери. От едната страна има такова тънко връхче и от другата страна има това, което се нарича чизъл тип, което изглежда по ето този начин. Реално цялата концепция на алкохолните маркери е, че могат да се блендират и за това, когато са с четка, това се чува малко по-лесно, но честно да ви кажа, аз не използвам толкова тази техника на блендиране и според мен с този чизъл тип също може да се рисува доста добре и ти позволява да имаш ясно изразени форми, доколкото с четката това не се чува толкова лесно и всъщност съм казвала преди, че да рисуваш с прави линии, да имаш ясни форми, понякога изглежда доста по-естетично и в крайна сметка дава доста по-задоволяващ и реалистичен резултат, колкото ако всичко е просто замазано и блендирано, ако ме разбрахте. Ще си очертая... Да, ето така. Супер пигментиран е този алкохолен маркер, между другото. Даже не съм сигурна
как точно ще процедирам с цветовете. Единството, което знам е, че лицето ще е бежево и до там. Хартията прозира, но това е абсолютно стандартно. Не мисля, че съществува хартия, която да не прозира от алкохолни маркери. Да, единството кофти на този накрайник на маркера е, че може да остава леки черти и трябва малко по-старателно да се наслагва голямо пространство с един цвят. И сега като леко си изтрих моливчето, всъщност маркера не размазва останалия молив и реално изтривах с гумата с потупващи движения, а не с изтривателни движения, защото по този начин взимам само излишното от молива, а не трия цялостно скицата, което искам да направя, защото реално искам да си я виждам. Ами положението е доста добре за сега. Определено е добра идея, ако си купувате тази марка маркери, да си направите тест на всеки цвят преди да го използвате, просто защото цветовете не съответстват точно на това, на което е на капачката. Даже това изглежда, например, много по-ярко, отколкото всъщност е. Но възнамерявам да използвам тези два лилави цвята за устните. Честно да ви кажа, когато рисуваш, особено стилизирано, даже и не само стилизирано, не е нужно винаги да имаш точни цветове за това, което правиш. Тоест, може да направиш кожата лилава, може да направиш синя, може да направиш стотенките с синьо. Естествено, не е нужно да бъде екстремно и да изглежда магично крайният резултат. Идеята е, че понякога даже добавянето на такива цветове като синьо и жълто при светлосенките и при хайлайтите придават много интересен оттенък, който прави картината много по-жива, отколкото ако просто използвате по-тъмен нюанс, например на кафяво, и по този начин изглежда много по-интересно и не го прави по-малко реалистично, защото идеята на изкуството е да правиш да е интересно за окото, а не да е просто тотално копие на реалността. И реално в нашата кожа се съдържа синьо, се съдържа розово, се съдържа лилаво, просто в не толкова наситени количества, т.е. не толкова видимо с просто око, и реално чрез изкуството ти показваш тези подтонове, които са на кожата. Така че реално сега, ако искам, мога да добавя светосенки с, например, лилавото. И има също едно колело на цветовете, което може да използвате да намирате цветове, които си отиват, т.е. срещу положените цветове на това колело, доста си отиват също тези, които са един до друг, и също тези, които са образуват като триъгълник. Също водят до интересни цветови комбинации, които може да използвате, и, например, да използвате едната страна на колелото за светосенки и другата за светли участъци, и отново казвам, се получава доста по-интересно. Също нещо, което може да направите, е да си направите малка скица отстрани на друг лист и да си направите няколко малки скици в по-семпъл вариант и да си тествате цветовите комбинации. Това може би трябваше да го направя, обаче въобще не ми занимава. Иначе е добра идея. За да видите кои цветове си отиват най-много, без да разваляте финалната си картина. Маркерите работят стандартно за алкохолни маркери и перфектно за цената си. Даже могат да се блендират, като за целта трябва да сложите единия цвят и докато е още мокър на хартията, да сложите другия, с който искате да го смесите, и по този начин се получава преливка, но единствено трябва да работите доста бързо. Сложих и малко червено, не изглеждаше твърде изкрящо, затова в последствие го закрих с металически маркери, които също ми изглеждат твърде ярки на фон на бледите маркери, но пък все пак иска да ги включа в картината. Добавих и тънкописец, като не добавих много от кадрите с него, тъй като съм си забила главата, както винаги в листа, когато правя мънички детайли. Това е крайният резултат. Определено, винаги, когато имам някаква лимитация от това, например, колко цветове да използвам, се получават готини неща. Харесва ми концепцията, може по-добре да стане. За жалост, малко ми се размазаха металическите маркери и освен това ми искаше да имам всъщност реално повече цветове, защото реалистично съм работила с около 3 цвята, защото двете, синьото и зеленото, са почти еднакви и двете лилави са почти еднакви.
Червеното не го използвам, защото е супер тъмно и твърде много бие на очи, когато се сложи. Даже го закрих с металически маркери. Бежевото е много такова стрийки, защото особено на камерата супер много се личи, от телефона не е толкова, но се личи как не е еднакъв цвета навсякъде, т.е. на места е малко по-тъмно и се виждат линиите, за които съм рисувала. Това може би е грешка в моята техника, не съм много сигурна, но не ме кефи със сигурност това в бежевия маркер. Иначе всичко останало е супер, тия маркери са супер за цената си, имат огромни комплекти, които продават те, така че ще ги препоръчвам, сигурно. Скисника е готин, определено малко се изду, в смисъл не е на баничка листа, обаче със сигурност не е супер здрав, но пък иначе доста дебел и за рисуване с молив е добре. Ще изпробвам кафявата хартия за кратко клипче, което ще кача тук и в TikTok. И относно тънкописците, тях въобще не ги препоръчвам. По-добре с тези пари си купете 2 тънкописеца от слънчоглед, които ще са хубави, защото са много сиви, сигурно ще свършат много скоро. Този, който е като четка е готин, но отново е много сивкав и реално не са истински размери, в смисъл това, което пише 0,1 на него, реалистично е много по-дебел от истинското 0,1, което съм си купувала от слънчоглед, например. Много искам да направя видео, в което прерисувам или оценявам ваши рисунки, така че може да ми спратите ваши рисунки в Instagram или на имейл, който ще намерите в описанието на клипчето. Харесайте това видео, абонирайте се и коментирайте, защото това помага на алгоритъма и ми напишете кой е вашият любим арт материал.